Господин Йорданов, какво прави мравояда според Animal Planet? Да видя се голямото наследство в мравонека, за да могат да си хапне мравки. Кажете обаче, това свързано ли е с конституционната реформа или само някаква предправка? Това е, как да кажа, призив към Христо Иванов да не се крие, тъй като той е голямата уста, му индианското име на тема конституционна реформа, и като такава голяма уста да поеме като вожд, говорят, нали, с уважение на племето на ДБ. Малкото ДПС. Което е разклонение на, да, на ДПС, малкото ДПС, да поеме отговорност и да се влезе в комисията за конституционни реформи и да се защитава реформата. Па сега, че ДПС запратили Делян Пеевски, те едва са юристи. Предполагам, че имат еднакво дълъг стаж. Христото, колкото знам, дори се е загубил адвокатските права, но сега, да, това е негова работа. Ма Пеевски се оказва незаобиколен фактор. Ако искат да има конституционна реформа, без ДПС няма как да стане. И така е. Той отиде да моли Пеевски. Той е молил Пеевски в стаята на ДПС, така че е незаобиколен фактор. Помолиха между от само ДПС. Което означава, че ДПС им трябват само ДПС, както и че в крайна сметка те си малкото ДПС. При кой да отидат сега, ако не при голямото? Аз като искам да консултирам нещо, отивам при Слави Трифонов, отивам при Делян Пеевски. Но Христо отива при Делян Пеевски. Защо получихте наказание? Нещо пак сте казал, песен на Тита? Не, аз цитирах... Направих един скрит цитат на Бойко Борисов, как въртял някакви европутати с 200 в допарата, и казах, че в крайна сметка ГЕРБ, като едни младоженци, ще въртят с 200, най-вероятно може и така, както, нали, допарата сега, то си е тяхно, младата булка от ПП и ДБ, и не знам защо председателя реши, че допарата е метафора. Не е метафора. Метафора беше младоженци и булката и парапет. Но сега кой за който е учил? Добре, от тук нататък как ще се случват нещата, защото се вижда, че между другото поздравление за 3 секунди казахте толкова много неща за Асен Василев, че просто... Вижте, те, как да кажа, аз мога и в една секунда да кажа много неща. Да, благодаря на председателя, който натърти, че имам само 3 секунди, за да може всички да се съсредоточат, че е доста кратко времето. Добре, но това правителство няма да изкара много, и вие го казвате това доста време. Това е техен проблем. Тие, които са събрали в този гнусен брак, да, колко ще изкарат, не знам. Те изобщо не трябваше да почват. Да изкарат колкото искат. Ние, дето се вика отстрани, ще им блеме сири. Върна се Спецов. Върна се. Асен Василев, който вие знаете, там предишни парламенти му вадихте за интелектуална и кражби. Това е доказателство за безпринципността на тази коалиция. Връща се Асен Василев, който се сипа държавата финансово и го правят ГЕРБ и ДПС на същата вина като ДБ, защото те го правят ми финансово, с техните гласове. Той връща Спецов. Какво да ви кажа? Очаквам Елена се появи от някъде. Да, ви за размисъл забелязали сте, че той винаги ходи с една и съща върта връзка, която е на амеби. Асен Василев, не знам, може би му е някакъв сантимет, но е с нея постоянно. Не съм забелязал, може да има фетиш към амебите. Да, към амебите. Мекотени и някакви, да. Не знам, трябва да го попитате, не бях забелязал. Може да има някакъв скрит такъв подтекст в неговото съзнание. Добре, последен въпрос. Виждате, че напрежението се усилва. Всъщност, опитват за бюджета да кажат, че е до 31-7, каквото могат да раздадат, за да има някакво спокойствие. Ние в този бюджет, да ви кажа, ще ги следим изкъсно и ще правим публично всякакви опити за врътки, които вероятно ще се опитат да се направят. Много ще ми е интересно за големия бюджет, какво ще се случи, защото там... Няма да го мастя до 31-7. Да, ама там от едната страна са финансовите кръгове на Асен Василев и желанието му за... Той има нерядко алчен човек. От друга страна са групичките на ГЕРБ и ДПС. Те са същевременно в коалиция. Как ще делят баницата? По какъв начин? Кой ще наделее? Това ще е изключителен финансов цирк. А ние ще сме там, за да обясняваме на хората кой какви пари се опитва да прибере. А Гешев? Той май там също става сложна процедурата. Май за утре. Трябва да се сменят хора.
да не са 17, 13, намаляване. Ние сме като вас, нормални хора, които гледат избиването на бившите кръгове, които са свързали помежду си изпълнителна власт, законодателна власт и съдебна власт. В момента са в открита война помежду си и хвърчат глави. Кой ще победи, не знам, но която и глава да фръкне, все ще е полезно за държавата, която от двете посоки да е. А иначе тая коалиция има заради Гешев. Ама видяхте колко много се повтаряше на Кирил Петков за това, че е погазил Конституцията и чак сега му излиза и той няма да си даде имунитета, докато няма такава комисия. За двойното гражданство. И за искането за Барселона, и за погазването на Конституцията, защото Кирил си позволи да попълни документи с невярно съдържание, за да стане министър. Това е доказателство колко е алчен за власт този човек. А ако прокуратурата беше нормална, щеше отдавна да се задейства. Това, че в момента воюват тези двамата с прокуратурата, затова прокуратурата ги вади тия неща и ги задейства. Те наистина трябваше отдавна да се задвижат. Това ни оневинява нито прокуратурата, нито другите. А тук ще навкиснат ли президента за това, че едва ли не го е пришпорил да подпише този документ, за да стане? Аз не мисля, че президента го е пришпорвал, защото няма кой да ви пришпори, вие си слагате подписа под документ с невярно съдържание. Това, че президента можем само да гадаем дали я знае, дали се затваря очите. Тук можем да гадаем. Но ако вървим по закон, което е най-добре, отговорността е на Кирил Петков. А що се отнася до имунитетите, той и Борисов много обичат се правят на мъже. Особено Бойко Борисов. Той не беше каратист, шахматист, футболист, парапланетарист, всичко наист. И сега като момичета се крият, си измислят комисии, ще си измислят, защото няма такова правилник. Да, до 5 да дена трябва да влезе вътре искането за оставка. Като момичета ще се крият, за да не се дават имунитета, а иначе са много отворени. Значи Радостин, този дегенерат, всъщност в случая по-мъжки се държи от тях. Да, той си го подаде, между другото. Така е. Ако човек е невинен, какъв е проблема да си даде имунитета и да ходи на съд? Всяк и Корнелия Нинова има едно предложение, всички да останете без имунитет, но то е малко на границата на популизма. Корнелия Нинова, съм убеден, че ако влезе в зала, няма да го гласува. Тя много често се изхвърля във всеки посоки, доколкото спомням едно време тя направи протест за това да има машини, после вкараха в закона да няма машини, така че когато Корнелия Нинова, по принцип политиците като кажат нещо, тези от статуквото, вие ако тях мога прибавите ПП и ДБ, защото те са бивши всичките някакви, както казва Слави, ако ви казва добър ден, излезте, погледнете дали слънцето не е залязло. А вие като депутат запознахте ли се с тези документи, които Гешев е оставил за Барселона гей тук в парламента и никой не иска да говори за тях? Ами, то много интересно, защото аз се опитах да се запознаю, каза се, че трябва да пусна молба към председателя да ми позволят за достъп. Пуснал съм. Ага, чакам. Чакам отговор да ме пуснат да ги прочита. Защото много неща там. Да, по принцип мислех, че след като са пуснати до т.е. от прокуратурата, всеки един народен представител трябва свободно да може да се запознае, за да знае какво гласува в крайна сметка. И какво иска прокуратурата, но се оказа, че ми трябва разрешение, да чакам разрешение. Защото Менков казва, Бойко Борисов няма от какво се притеснява, ама не е така. Там за Барселона, гейт, защото... Ими, не знам. Има си прокуратура, съд за тая работа. Аз съм гражданин, който смята, че има нещо криво в цялата работа, но съда ще каже. Вие знаете обаче, имате ли така усещане, че тия конституционни реформи май се окажат, че по-скоро нещо за закрепване на тук да има правителство, а не точно да се правят? Така е. Плюс това има и трябва да сме много внимателни на какво ще предложат, защото може да направят промени, които са по-кофти от сега. И всъщност да им позволи контрол над властите много по-голям отколкото сега. Да се наместят хора, това няма да го позволим. Но е пушек, да е. Пушек е. Видим. Добре, благодаря ви за това участие. Тошко Йорданов в Патерински лайф с важен анализ на ситуацията. Дали могат да продължат напред конституционните реформи, къде ще бъдат внимателни с бюджета и дали пушилката ще продължава да ни облъчва.